Димитровград поиска помощ от държавата за преодоляване на щетите от голямото наводнение. Историите на две бежански семейства, избягали от смъртта в Сирия. Посветиха първокласниците от Христо Смирненски в званието Рицари на знанието. В последния ден на месец септември, добър вечер, гледате новините на ЕТВ. Димитровград поиска помощ от държавата за преодоляване на щетите от голямото наводнение на 6 септември. Искането е депозирано от кмета Иво Димов до Министерството на вътрешните работи. Искането е за отпускане на 1,5 млн. лева. Щетите са остойностени с количествено-стойностни сметки за възстановяване на пътната настилка на засегнатите улици и населени места. Става въпрос изцяло за участъци от общинската пътна мрежа. Например, само за възстановяване на отнесената асфалтова настилка на двете засегнати от пороя улици в Странско са необходими близо 100 000 лева. В квартал Марино щетите по настилката се изчисляват за около 120 000 лева, а в Миричлери за 134 000 лева. В искането са подадени и количествено-стойностните сметки от щетите от наводнението в селата Крум и Каснаково от 9 август тази година. Дали в какъв размер ще бъде изпълнено финансовото искане на община Димитровград, ще стане ясно след заседанието на Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане, което все още не е насрочено. Ислямска държава отне живота ни. Това разказват някои от бежанците в лагера в Харманли. Тежък ли е пътят на бягството и защо бащи изоставят децата си? Драматичните истории на две от семействата вижте в следващия репортаж. Четиричленното семейство на Камбар Дахут пристига в Харманли само преди 5 дни. Мъжът разказва, че за да стигнат до България, те са направили два опита да пресекат границата. При първият били задържани от турската полиция, оставени да чакат 7 часа под дъжда, а след това затворени в килия за около час. Дългия път на бягството обаче не може да се сравни с лицето на войната в Сирия. Когато войната започна, все още имахме някакъв живот в Сирия. Когато дойдоха терористите от Ислямска държава, разбрахме, че трябва да напуснем. Ако искахме да живеем, трябваше да бягаме. По тежкия път на бягството към Бар, съпругата му и двете им деца тръгват, след като сами се сблъскват с ужаса на войната. Домът им е нападнат, а екстремистите им отправят заплахи за убийство. Те отнеха всичко от дома ми. Пари и други ценни вещи. След това ни казаха, че не знаем нищо за Исляма. Казваха: Вие не сте ислямисти и ние ще трябва да ви убием. Това не са хора, това са животни. Веднъж, докато се разхождахме с жена ми, пред очите ми убиваха деца. Те отнемаха жените и казваха, че са тяхна собственост. Сега семейството от сирийския град Алипо живее в лагера в Харманли. Под атаките на Ислямска държава обаче е оставил семейството си Хайтам Абас. 34-годишният мъж избяга от северна Сирия преди 4 месеца. За да стигне до нашата граница му трябвали дни, а пътят намерил чрез интернет. Видях в интернет откъде да премина границата, научих селата. За да ги достигна, използвах GPS. След като я преминах, продължих сам. Хайтам Абас оставя в Сирия трите си деца, едното от които невръстно бебе и младата си жена. Искал да ги вземе със себе си, но страхът, че няма да издържат тежкото пътуване, надделял над другия, този от войната. В мирна България ужасът се връща, а Хайтам денонощно мисли за семейството си и гледа снимки. В момента всички се страхуват за своите близки в Сирия. Може би точно сега, в близост до моя град, Ислямска държава атакува хората и убива много от тях. Надяваме се въздушните удари най-накрая да ги спрат. Всички от Ислямска държава са терористи. Те убиват всеки човек, който не ги приема. Ислямска държава е истинската опасност в Сирия. Те атакуват селата ни, избиват всички хора, деца, семейства, жени и мъже, без милост. Ние не можем да се съгласим те да управляват Сирия, защото това са терористи. Ние се нуждаем от демократично управление. Единствената връзка, която Хайтам има с семейството си, е телефона. Така разбира, че децата му са живи и здрави. Единствената надежда обаче е те да дойдат тук и за тях да има бъдеще. Това е моята мечта. Семейството ми да живее в Европейския съюз. Децата ми да получат добра култура и висок морал.
Повече от 700 молби за целева помощ за първокласници са подадени в дирекция Социално подпомагане Хасково, отчетоха оттам. Днес изтече крайният срок за прием на заявленията. Опашки се извиха пред кабинетите в социалната служба в последния ден за прием на заявленията за целева помощ за първокласници. Въпреки че днес пред кабинетите за подаване на молби за социални помощи имаше десетки чакащи, рано по обяд единствената, която подаде заявление за целева помощ за първокласник, бе Надя Асенова. Да даваме молба за първи клас, ама реда не отива и няма да оттръгне. Много бавно раптят. Повечето от хората чакаха, за да подадат удостоверение от училището, че детето им е ученик през тази година. То се изисква, за да може да получават семейни помощи. Объркване е настанало, защото чакащите са помислили, че днес е и крайният срок за такива заявления. Всички семейства, които получават месечни помощи за деца до завършване на средно образование, уточнявам, не повече от 20 годишна възраст, е необходимо да представят в дирекция Социално подпомагане Хасково удостоверение от съответното учебно заведение, което посещава детето до 31 октомври. 736 са подадените молби за еднократна помощ, получени от социалната служба. Три от тях са отказани заради високия доход на семействата. На одобрените ще бъдат преведени 250 лева в банковите сметки следващия месец след подаване на заявлението. В сравнение с миналата година, когато сме приели 804 молби за деца, постъпващи за първи път в първи клас, забелязваме, че 68 молби са приети по-малко тази година. Според социалните работници, причина за по-малкия брой подадени молби тази година са миграцията, както и преценката от страна на семействата, че не отговарят на подоходния критерий. От социалната служба в Хасково припомнят, че продължава и кампанията по прием на молби за помощ за отопление. Документи ще се подават до 31 октомври. Първокласници като рицари. В тържествен ритуал най-малките ученици на училище Христо Смирненски се заклеха да бъдат прилежни и достойни в знанието. Посвещението бе извършено на патронния празник на училището днес. Всички първокласници получиха титлата ученик на основно училище Христо Смирненски на специална церемония, заимствана от рицарските ритуали. Много внимателно ще ви слушаме, малки първокласничета, да видим какво ще кажете. Какво ще обещаете, защото когато станете по-големи, ще отворим това тържествено обещание и ще видим дали онова, което сте обещали, сте го изпълнили. За да бъдат провъзгласени в рицари на знанието, най-малките ученици изрекоха правилата и добродетелите, които ще спазват. Обещавам да уча и пиша редовно домашните. Обещавам да уважавам моите родители, учители и другари. Посвещението бе извършено от класните ръководители, въоръжени вместо с меч с молив, а свитъкът с обещанията бе подписан с отпечатъци от палците на учениците. Посвещението в титулата Рицар на знанието се извършва на патронния празник на училище Христо Смирненски от 5 години. Тази година с нея се окичиха 128 първокласници. Тази зима ще облечем топлите пълта по-рано. Според Националния институт по метеорология и хидрология, това ще стане още през ноември, когато живакът ще падне осезаем. Каква ще бъде предстоящата зима е въпрос, който все по-силно ни вълнува. Ако се надявате тя да бъде мека и с малко валежи като миналогодишната, ще бъдете разочаровани. Ако трябва да бъде сравнена с миналата зима, да, по-студена от миналата зима. Като си има на предвид, че миналата зима беше доста по-топла от нормалното. За наша радост, но тази година зимата ще си бъде в нормалните стойности в температурно отношение и малко повече валежи от нормата. Сняг ще има още в началото на декември. До тогава ще се сменят топли и студени периоди. Октомври започва с по-хладно от обичайното време. Температурите ще се понижават и в края на първата десетдневка ще стигат 14 градуса. Типично за сезона ще падат и мъгли. При положение, че тази година очакваните валежи за месец октомври ще бъдат малко по-високи, това означава, че в порядъка между 70 и 80 литра на квадратен метър биха
били очакваните валежи. От средата на октомври облачността ще отстъпи на слънчевото време и очакваните температури ще са между 17-18 градуса. Последната седмица на октомври ще бъде ясна и макар градусите да са между 10 и 13, ни очаква приятно време. Очакваната средномесечна температура за ноември е 8 градуса, за декември едва 3. Ретроизложба, включваща предмети на десетки години, представи в двора на своя дом 85-годишния Хаджи Йордан Петров. Пред екипа на ETV хасковлията разказа, че е събирал колекцията си в продължение на близо 2 години. В двора на Хаджи Йордан Петров могат да се видят предмети от близкото и далечно минало. Част от експонатите са лични, останалите е получил от други хора. Има и такива, които сам е изработил. Това е всички експонати, които съм можал да събера през последните години, дето се вика, за да покажа на младото поколение откъде е започнал човечеството да се прехранва всички занаяти, как се е вършало, как се е такова ходило, с какви обувки по време на войната, всичко. И главното е целта е да не забравяме старото. Забравим ли старото, миналото с нас е свършено, загубено е. В изложбата са включени най-разнообразни експонати, като ловни принадлежности, снимки на родни и чужди държавни управници от миналото, вещи от бита и много други предмети, които будят интерес. Електротехник по професия, Хаджи Йордан е включил и редица телевизори и радиа в своята колекция. Част от експонатите имат и своята история. Това са два ножа, които ми са подарени от двама ловци. Единият, който е Гроздан Ангелов, той го познава. Ей тук живее той отгоре. Той ми подари. Ето е нож. Впрочем, тия всички предмети са от цяла Европа. Където съм ходил на екскурзия, аз съм обиколил цяла Европа, Азия и Англия и съм събирал предмети, за да мога да съхраня спомените от тия държави. Изложбата ще бъде подредена, докато времето позволява, сподели хасковлията. Желанието му е всеки, на когото би му било интересно да посети двора и да види отблизо експонатите. За до година Хаджи Йордан е намислил да увеличи разнообразието в колекцията си и да я представи отново. Приятелска среща с рилски спортист, отборът на Хасково 2012 представи официално състава си, с който ще гони нови успехи през предстоящия сезон в Националната баскетболна лига за жени. В зала Дружба момичетата на старши треньора Елена Станкова изиграха силен матч и заслужено се поздравиха с успех с 89-54. Отборът на Хасково 2012 бе представен официално пред местната публика в мат срещу гостите от Самоков с нощи. Преди първият съдийски сигнал в зала Дружба бе отслужен водосвет за здраве и успехи на тима. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое победи. Предстоящият сезон Елена Станкова и ръководството на тима залагат на опитни състезатели, както и на девойки от своята школа. Чужестранните попълнения в тима са Олга Добровина, Сиера Лорен и познатата на местната публика Анита Тейлане. Капитан за втора поредна година е Жени Димитрова. Анита Тейлане! Любимката на хасковската публика почетава със своите 196 см. Латвийската баскетболистка се завръща в Хасково след година в Германия. Срещата срещу гостите от Самоков стартира по най-добрият начин за домакините, които поведоха в резултата и до края не оставиха инициативата. След успешната игра на Хасково 2012, след края на матча на таблото резултата показваше категоричното 89-54. За момичетата на Елена Станкова с най-много точки се отчете Анита Тейлане, която отбеляза 23 точки, след нея бяха Сиера Лорен с 20 и Олга Добровина с 17 точки. За рилски спортист най-резултатни бяха Робърт с 20 и Джекова с 13 точки. Доволна съм от момичетата, изпълниха това, което си говорихме в съблекалнята. Имам малко забележки по отношение на играта ни в защита, но като се има предвид, че стартовата ни петица от съвсем нови състезателки, моите очаквания са такива. Добре играхме в нападение, много интелигентно, движихме се правилно по игрището. Още малко искам обаче в защита. Разликата си е заслужена по отношение на победата на домакините. Имат много опитни състезателки. При нас нещата не стоят така добре. Но това не е оправдание. Смятам, че това не са възможностите на играчите. За съжаление се надявам, че нещата станат по-добри и при нас.
Днес двата отбора изиграха втора контрола помежду си. Крайният резултат бе 69 на 56 за Хасково 2012. С бронзов медал от масов крос в гръцкия град Александрополис се завърна възпитаничката на Хасковското спортно училище Йорданка Стоянова. В състезанието, което се проведе през почивните дни в южната ни съседка, участие записаха близо 2000 лекоатлетисти. Йорданка Стоянова за пръв път участва в традиционния лекоатлетически крос в гръцкият град. Това обаче не и попречи да се завърне с медал. Републиканският шампион за 2014 година в многобоя при момичетата до 16 годишна възраст и сребърен медалист от държавното първенство в многобоя за тази година при девойките младша възраст се включи в състезанието преди всичко за трупане на опит в международни спортни форуми. Въпреки че все още ученичка, Йорданка пробяга 5-километровата дистанция при жените, финиширайки с трето време. На първо и второ място се класираха представителки на страната домакин. Нормално, на сезона добре е трето място. Времето така добре се отрази, пише слънчево. Условията какви бяха в Гърция? Добре, много добре. Бързо всичко ставаше, нямаше бавене. Просто много доволна от организацията. В дистанцията от 10 км при жените на пето място се класира треньорът по лека атлетика в Хасковското спортно училище Елена Тонева. Заедно с тях в Александрополис бе и част от ръководството на училището, начало с директора Генчо Генев. Първият тим на тенис клуб Хасково завърши на второ място в държавното отборно първенство за мъже, което се проведе в столицата. Вторият тим на местния клуб завърши на четвърто място в надпреварата. 19 отбора взеха участие в държавния шампионат, който се проведе на кортовете в Националния тенис център. Тенис клуб Хасково се включи с два свои отбора. В първият им бяха Динко Халачев, Валентин Димов и Петър Андреев. Хасково ли стигнаха до финала, където обаче отстъпиха на първия отбор на Левски. Първият отбор на тенис клуб Хасково загуби от първият отбор на Левски. Вторите ракети Валентин Димов загуби от Илия Кушев. А в мача на първите ракети Динко Халачев загуби от Тото Грузанов, който е трета ракета на България, един доста добър състезател. Но все пак се получи добър мач и Динко дари всичко от себе си, малко не му достигна за победата. Втория състав от Хасково, в който влязоха Петър Атанасов, Йордан Диневски и Христо Бойновски, също се представи достойно и влезе в четворката. В борбата за трето-четвърто място Хасково ли допуснаха поражение от втория отбор на столичният Левски. Такива бяха новините днес. Вие останете с програмата на ETV. Следва прогнозата за времето. По-късно и рубриката Ние Нюс от екипа ни. Хубава вечер!